Европейският чемпион Емирджан Мехмед прибави още една титла към витрината си с трофеи. Състезателят на боксов клуб Севдалин Василев спечели златен медал в категория до 69 кг на републиканското лично първенство за младежи. Перфектно мина състезанието за мен, 11-та поредна титла. В финала играх срещу Иван Насков от Пловдив, първенец. И играх 3-0 и 3-0 победа ми даваха. Пълно са диско. Останалите двама състезатели на хасковския клуб, Васил Атанасов и Алтай Кадир, останаха извън призовата тройка, съответно в категориите до 69 и до 81 кг. Заедно с титлата на Емирджан, хасковския клуб завърши сезона с общо 12 медала.